Значи почивка, то фактически е един квартал, крайен квартал на Варна. И то се казва Свети Никола, тая област. Само че всички го наричат почивка. Има и спирка почивка, която е там. И затова и аз също обичам много да се почивам и ги свързах двете работи. И аз съм, и фамилното ми име е Георги Пандаров, и Гошо от почивка, GP, и всичко се свързва. И първо аз бях Жороби, ама Жороби малко така странно ми стори и го смених на Гошо от почивка и вече така си остана Гошо от почивка. Summer Party, GP, слуша Уиз Халифа на плажа. Да, Маце, сега ще те намажа. Summer Party, пиеме бакарди, путката цигарката ми варди. По цял ден на плажа се причемкат леопарди, пушака се вее, компанията се смее. Summer Party, пиеме бакарди, путката цигарката ми варди. По цял ден на плажа се причемкат. Здравейте от Малага Сити. Как си? Как прекара лятото? Всичко е cool, бро. Лятото готино, пиени, мадами. Едва му смогнах, но сега вече сме към края на лятото, но го прекарах много яко. Правих доста песни, нали, песни по поръчка и мои песни също, снимане на клипове и се опитах да съчетая двете работи, купоните с работата, песните, но смогваме. Малък съм от 16 години и само веднъж 2006 година се връщнах във Варна да видя верите, това за 3 седмици. Тук бяхме така малко в кризисна ситуация и решихме с нашите да заменим и долу с тях тук. И така стана, че дойдохме при едни приятели тук и така после самостоятелно и вече 16 години сме тук. Смяташ ли да се връщаш в България в някакъв етап на твоя живот? Ами да, България аз мисля, че със сигурност ще се върна, но не знам точно коя година ще е. Може да е тази, може да е следващата, може да е след 4 години, но не вярвам да съм много години да остана тук. Но, пак ти казвам, че не се знае нищо. Ще видим, времето ще покаже. Ами, тук специално в Малага имам фенове, също виждали са на улицата, да искат да се снимат с мене, това, но не са толкова колкото в България, защото тук българите, емигрантите не са много, специално в момента в Малага. Пак и аз не познавам много българи тук. Но сигурно има, но повечето фенове са в България. Добре. Но имаме зад граница фенове, в Германия, в Англия. Ами не съм обвързан. Винаги така малко си ги сменям гаджетата. Имам, в момента имам също гадже, ама аз ги наричам приятелки, защото не са сериозни, затова така малко от цвети на цвети, така. Ама нямам сериозна приятелка, но винаги се намират жени около мен. Ама, времето около покая може да се задумя. Сега в момента нямам такива възможности да се задумя. Не мога да предложа такава сигурност на жена. Кеф има Малага. Французи идват. Аз с една холандка я фанах на плажа от Холандия, от Ротердам. Защото те накарах да ми снима една сцена от клипа, че нямаше кой да ме снима. И аз още нямах такова купено. И пак трябваше да си купя. И аз не знам как не съм се сетил. Ама хоря с камерата и някой път ти карам хората да ме снимат. Аз не знам как се навия даже. Аз съм, защото много нахален. Връщайки се към музиката, ти живееш вече толкова години тук. Можеш ли да рапираш на испански? Ами да, даже имам една песен с един испанец, с Сами Марто. Искам също го поздравя. Респето Сами Марто, бро, салют. И имаме песен заедно, която се казва Финджер, бро. Преди 3 месеца я записахме лятото, началото на лятото и стана много добра. Аз рапирам на испански, малко на български. Той казва някои работи на български и също на испански. Даже възпява Христо Стоичков в тази песен. Той самия, защото е фен на Христо Стоичков. Сами Марто, бро! Yo soy Rito Toica, Rito Toica, yo soy Rito Toica, Rito Toica, yo soy Rito Toica.
И той Сами Марто има песни с един известен изпълнител, който е Хасе от Севиля. Има песен с него. Той се познава с много известни рапъри от цяла Испания, от Барселона, от Валенсия. Той е много напред с материала. И той ме верче, вика, ти си откачен, ама аз тебе те обичам. Нали, защото тая музика трябва да си малко луд. В смисъл да си го правиш това цялото нещо. Нали, талант всеки има, нали? Нещо талант има, ама трябва да имаш малко такова луд. Моля да си пиете от фанта. То малко тъй рапър с фанта, малко така. Визитна картичка... Може би полицейски сирени. Много макет в тая песен. Криминално проявен ли си? Ами не, но просто ми харесва тая песен специално. Или пък, не да знам, имам също една песен Ямайка от по-старите. Доста песни са, ама всяка една песен му описва малко такова. Започнах 1998 година, залепима едно парче на Notorious B.I.G. Hypnotize и Тупак, нали, също на кефи. И така започнах отслушайки, нали, песните на рап, и 2001 започнах да записвам. Записах няколко демо парчета, после додах тук и продължих да се записвам тук. Поддържаш ли връзки с някои от старите ти авери? Мухата, Нейко, Змея? Ами с Мухата поддържаме редовна връзка, с Нейко също поддържаме, с Кошутата. Те са ми, нали, най-големите аверчета, с които не губим контакти, до ден днешен си поддържаме контакти. Помагат ли ти в музикалното творчество към днешна дата или си по-самостоятелен? Не ми помага. Той Нейко ми помагаше известно време с инструменталите, но от 1998, откакто той се задуми, вече няма той време за такива работи и спря да ми помага с музиката и оттам нататък вече сам се оправям, сам се правя всичко. Дават ми може би някои идеи някой път, Мухата специално, защото Нейко има много работа и зает. Липсват ми хубавите жени, българите са много хубави. Лютеницата също. Може би българската зира също ми липсва. Местата най-вече. В България има много красиви места. Имам едно диджейче в испанец, който ми прави от време на време битове за по-специални песни, които аз искам. Но иначе повечето песни си ги търся по интернет. Инструменталите от YouTube, от някой сайт и си ги тегля. Ами бих направил регетон песен, обаче специално в Малага не познавам регетон изпълнител. Те Деди Янки, Дон Омар, те по-известните Питбул, те си живеят, те са много известни, нали? Аз не мога да се сравнявам с тях. Но ако ми се удаде възможност, бих направил. Би ли направил концерт в България? Разбира се. Аз бих го нарекал по-скоро участие. Но ако ми се удаде възможност да ми организират концерт и така нататък, защото аз сам нямам възможност, бих го направил с голямо удоволствие и бих дошъл. И това е, също не съм пял никога на живо. Много се надявам да... Боли Генова много ме харесва, съм интересна сцената. И ми харесва и как пей. Но чувства, нали, не мисля, че имам чувства към нея, ама ми харесва. Много ми харесва. Ще даде възможност да направим някакъв дует с нея. Няма да се замисля и ще го направим, нали? Ма зависи от нея, нали? В песните ти възпяваш и други жени. Камелия, бе. Камито, Живка. Да, Живка, тя се ожени между другото. Преди много години вече загубихме контакт с нея. Но на Камето все още съм навит. Камето е много яка мадама. Тя свободна ли е или? Имаше някакъв ФНД беше с нея. Ама не знам дали е свободна, защото смисъл аз не поддържам връзка с нея. Ама ми харесва, тя е малко по-големичка от мен, но доста добре изглежда. Те песни по поръчка предлагат ми, нали, не че ми предлагат ми, поръчват ми за рождени дни, за именни дни, за сватби, за ергенски партита, за момийски партита, за реклами. И всякакъв тип песни правя. Нали, пращат ми парите предварително.
като ме ги пратят, ми дават инфото за песента, хобита, нали, на човека, къде обича да ходи, какво обича да пие. Също клипове ми поръчват, нали, с техни снимки, ако искат да сложа, ако искат не. И това е, работи стават бързо за 2 дена, които са ми предостатъчни. И после им пращам работите, коректен съм, има доста хора, които поръчват. И хората виждат, че съм коректен, имат, нали, пълно доверие в мене, защото виждат, че съм точен. И то това е целта, и те останат доволни, и аз да остана доволни. И слушайте GP, защото много работи ще има за напреде. Няма. По кабелната виждам като кучелаеш. Ела в моето кето да видя какво ще кажеш. Мечтая за дрежки от кабана мама. Макинти няма. По кабелната виждам като кучелаеш.